Стресът на работното място представлява един от най-големите рискове за здравето ни, с който се сблъскваме всекидневно, макар че често не го забелязваме или умишлено не му обръщаме внимание, той ни влияе. Проучвания сочат, че между 50 и 60 на 100 от всички изгубени работни дни са свързани с последствия от стреса. Той може да разболее хората и да ги направи нещастни както на работа, така и у дома. Освен това, стресът може да допринесе за появата на други здравословни проблеми, свързани с работата. Мнозина специалисти твърдят, че стресът не е болест, а защитна реакция на организма ни, който по естествен начин ни подсказва, че е време да вземем мерки или да се отдадем на кратка почивка. Повече по темата научаваме от интервюто на Георги Кольовски с психолога Мария Апостолова. Часът на здравето. Кои са групите, които са под най-голям риск от този вид стрес, депресия на работното място? Най-застрашени са хората, които обслужват хора. Има статистика, че в България над 70% от лекарите са с много високи нива на стрес. Също така всички журналисти са много стресирани, учителите. Много модерно напоследък в България е да използваме кол-центрове. Това са хората, които ни се обаждат по телефона, да ни представят нови услуги, да искат пари, които дължим и така нататък. В момента смятам, че и те са от така най-застрашената група. Това са хора под 25 обикновено. Така че те също са добре дошли в екипа на много стресираните професии. Какви са симптомите, които ни подсказват, че има проблем, които ни сигнализират? Всъщност те не са само чрез психиката, а и чрез тялото. Да, така е, тъй като човек увлечен да изпълнява работните си задължения и да се справя с все повече обем за по-малко пари, всъщност той пропуска да обърне внимание на това, че реално психически страда. Затова се погрижва неговото тяло с някакъв симптом, който се опитва да го спре да работи, за да си почине малко. Повишаване имаме на употребата на алкохол, цигари, кафета, понякога и наркотици, вече зависи за коя група говорим. Хранителният режим се променя, или сме склонни да преяждаме, или съответно няма никакъв апетит. Сърцебиене, главоболие, болки в ставите, затрудняване в дишането, доста популярно в България напоследък. Оплакванията са, че не могат да си поемат въздух. Всъщност това се дължи на стрес, а не на белодробни заболявания. Много стресираният човек има повишена чувствителност на кожата и също посивяване на тена на лицето. Проблемите с кръвното, главоболията. Инстинктивно човек, когато е стресиран и получи болка някъде, започва да масажира това място. Ако това място е слепоочията, района около веждите или тази област между врата и рамената, причината е стрес. Как да намерим баланс и да разберем всъщност към кой да се обърнем? Дали да е към личния лекар или ако вече състоянието депресивното е по-силно, да се обърнем към психолог? Когато става дума за психолог, не говорим за лекар, говорим за един човек, който години е учил да говори с вас, да разбере какви са вашите проблеми и да ви помогне само да вземете най-доброто решение за себе си и да се справите, да намерите сили и да се справите. Това е работата на психолога. В България културата е такава, че когато имам проблем, докато той не стане много страшен, аз не посещавам професионалист, било лекар, психолог, психиатър. Така че, видите ли, че вашите симптоми изчезват по време на почивка? Дайте си сметка, че всъщност проблемът е само във вашия ум, а не в физиологичната предразположеност на вашите гени. Ако видим, че на работното място сме под стрес, вече знаем, че това е нашият проблем, има ли техники, с които ние бихме могли да се опитаме сами да си помогнем, поне до малка степен да намалим резултата от това? Една от основните причини за страдане от стрес е перфекционизма на хората. Опитват се да направят всичко перфектно, 100% в срок. Не, просто го приемете, че това е невъзможно. Както кажем, перфектни неща няма. След което трябва да се научим да преформулираме самата ситуация. Ако тя изглежда много тежка, да се опитаме да я погледнем от смешна страна. Съответно, колкото повече смях, толкова по-малко стрес има. Нещо също така чуждо за нашата култура е изразяването на емоцията. В момента, в който усещате, че сте много напрегнат, не се плашете да кажете на вашия менеджер, че се чувствате изтощен, че сте оплашен от ситуацията.
Просто говорете за чувствата, изразявайте емоциите си. Има ли мисли за самоубийство и усещане за безсмисленост на съществуването и за безнадежност? Това е 100% сигнал да се обърнете към специалист и то в сферата на психичното здраве, по-малко отколкото към личния лекар, тъй като човекът не винаги разполага с информация за това какво се случва в вашия ум. И като за финал, един съвет от вас за стресираните ни слушатели. Един съвет от мен. По 1 час на слънце, приемане на магнезии всяка вечер, много е полезно. Ако сте много стресирани, направете си експеримент 1 седмица, не опитвайте алкохол, да видите какъв ще е ефекта. 1 кафе максимум на ден и отбягвайте комуникацията с хора, които ви напрягат. Само с приятни хора. И с приятно радио, бих добавил. В часът на здравето за стреса Георги Кольовски попита психолога Мария Апостолова.